празник. Какъв празник? Празник на движение Лайънс. Дамският Лайънс клуб Тракия Пазарджик и мъжкият Лайънс клуб Пазарджик са част от голямата международна Лайънс организация, носеща мотото "Ние служим". Значи това е празник на доброто? Да, това е празник на добротата и смелостта. А ти знаеш ли колко тежи добротата? Повече от всичко на света! Ела с мен на 7 юни. Колко тежи добрината? Тежи повече от лошото. Според мен доброто тежи повече от злото. Колко струва да си добър? Доброто се дарява. По-добре се подарява. Каква е на свят смелостта? Смелостта е златна, като лъв. Смелостта е златна като златен лъв. Ами! Кои са най-смелите мъже в Пазарджик? Момчетата от Лайънс клуб. Ела с нас! Лайънс клуб в Пазарджик ви гледат на празник за малки и големи любопитковци. Обещаваме рисунки, песни, танци и весели игри. Очакваме ви на 7 юни от 10 до 13 часа на тортата. Елата на нашия Лайънс рок концерт. Хибрид, Voice and Fingers, Рок-а-рола и Ivory to White и със специалното участие на Ана Мария Янакиева, финалистка от втория сезон на X Factor. Очакваме ви! Смелостта е златна, като лъв. Ела с нас на 7 юни.